Бъдете здрави! И търсете всички гледни точки. През новата година прекарвайте повече време с децата и близките си. Доверявайте се на живота и слушайте вътрешният си глас. Бъдете любопитни и обиколете света поне веднъж. Добавяйте щипка любов към всяко ястие. По Коледа стават чудеса за този, който си е заслужил. Свиквайте! Посрещнете своята динамична, прекрасна и стремителна нова 2021 година. И не забравяйте, че винаги имаме нужда от малко звезден прах. Честита Коледа и здрава нова година!